Парламентът отхвърли предложението на ДПС да се даде българско гражданство на турски изселници и техните наследници, отказали се от българските си паспорти по силата на спогодби от средата на миналия век. Според вносителите, повече от 10 години след ратификацията на Европейската конвенция за гражданството, законът за българското гражданство съдържа дискриминационни разпоредби, обявени за недопустими. От Обединените патриоти обаче възразиха остро срещу предложението, тъй като според тях целта на ДПС е да се осигурят над 1 000 000 турски гласа на следващите избори у нас. Предложените промени касаят изселниците в Турция. Тогава влизате в тежко противоречие с други норми на закона и с Конституцията. Защото изселниците в Република Турция, въз основа на спогодби между България и Турция, тук не се включва така наречената голяма екскурзия, те не загубиха българското си гражданство, са загубили българското си гражданство от старите изселнически спогодби, са загубили българското си гражданство на основание договори между България и Турция и те нямат право да го възстановяват. Очевидно е, че по този начин се цели да се направят правоимащи между 1 и 2 милиона чужди граждани, които да придобият права да взимат българско гражданство. От вашето изказване стана ясно едно, че въобще не сте чели какво предлагаме. Целта е, уважаеми колеги, през следващите 4-5 години да получим в Турция още 1 милион, 1,5 милиона или 2 милиона български граждани. При едно евентуално гласуване да получим чисто турско правителство на ДПС, с което да приключим съществуването на 200-годишната българска държава. Закона не третира тези, които са се отказали, са били лишени по спогодби. Закона не третира, няма такъв обхват. Четете нищо, че сте професор, четете малко повече. Това е типичен за ДПС законопроект, който ги идентифицира като крайна, радикална, националистическа, турска партия в България. Недопустимо е тук да се говори, че ДПС е турска партия или не българска партия, след като през всичките тези години ДПС е доказала, че е най-българската партия в този парламент. Защото с активното участие, с активната подкрепа, България е член на НАТО и на Европейския съюз и никой не може да отрече заслугата на ДПС за това. А доктор Дритко, ние виждам, но моля лекарите в залата, спешно търсите психиатри, колеги, за тия